Всяка година пак е време да покажем кой как пее. Тикток се ражда чудеса и един глас променя света. Не търсим сън, търсим искра. Една минута и си звезда. Качи се смело, не крий сърцето. Едно видео и тръгваш напред. Донеси си гласа и своята истина. Ела при нас сега днес. Гласа на България свети най-силно, гласа на България. Викате силно, тук започва пак, тук е сега TikTok Voice of България. В сърцето на деня. От екрана към сцената, стъпка по стъпка, един талант и цяла публика. Не чакай знак, дай своя знак, пусни гласа и влез в кръга. Куко Мюзик има място за теб, да растеш, да гориш, да белиш напред. Качи се смело, не крий сърцето. Едно видео и тръгваш напред. Донеси си гласа и своята истина. Ела при нас сега днес. Гласа на България свети най-силно, гласа на България. Викате силно, тук започва дата, тук е сеня. TikTok Voice of България. В сърцето на деня. Ако носиш огън, не го спирай. Ако имаш глас, покажи го